Това е. Връщат се при нас, защото при нас са равни. А навън са луди. Как си, Иване? Добре, но съм сигурен, че тя е тук, вижте. Мислиш, че е тя? А кой? Може да е някой просто от завист. Както виждате, в арт-терапията са застъпени всички изкуства. Основното, което ние използваме, е изконният човешки стремеж към творчество. Като един вид немедикаментозен подход към нашите пациенти. Случаят с Иван е показателен. Неговата диагноза е реактивна психоза. Какви са причините, няма да коментираме, но това, което ще ви кажа, нали може, Иване? Какво? Какъв си бил? Какъв съм бил? Преди инцидента нашият пациент е притежавал силна образна памет. Той е бил невероятен шахматист. След инцидента нашият пациент загубва тази образна памет и на нейно място развива силна емоционална такава. Ето това са неговите произведения. Това са очи. Предимно очи. Хиляди очи. Но ако се вгледате по-внимателно, може би ще забележите, че сред тези очи доминиращи са женските. И това не е случайно. Защото ако обърнете внимание на тази творба, ще видите, че сред това море от очи изплува образа на жена. Защо си така тъжно, моето момиче? Не искаш да плуваш? Защо? Преди 16 милиона години, когато всичко това е било на водно пространство, е цопнала една малка попова лъжичка. Идва потопа, моето момиче, и ще покрие цялата Вселена. Бихте ли ми казали, водата студена ли е?
Аз ти очи ги знам от някъде. Това не са твоите очи. Сихтир. Казва се Ана. Хей, Ана! Ана! Нещо друго? Не. Заповядай, седни. Искам да ми кажеш всичко. Ще видиш, че ще ти олегне. Не мога. Добре. Да опитаме нещо друго. Аз ще ти задавам въпроси и ти ще ми отговаряш с да и не. Съгласна ли си? Докторки, аз не искам да се лекувам. Не искам. Добре, няма да те питам нищо повече. Знам, че не пиеш лекарствата си. И не е нужно. Трябва обаче да останеш още малко тук. Да, тук поне има по-малко луди. Искам само да знаеш, че изобщо не одобрявам това, което сториха с вас. Да, не мълчах.